Алоe вера, царицата на билките, растение на безсмъртието, столетник и още хиляди наименования, което всъщност си ги е заслужило. Алоe вера гелът Барбаденсис Милър е подходящ и за вътрешен прием, като подобрява абсолютно цялостното здравословно състояние на човека. Алоe вера Барбаденсис Милър се бори с всички стомашно-чревни проблеми, слаба имунна система, алергии, акне, всякакви кожни проблеми, високо, ниско кръвно налягане, висок холестерол, анемия, повишава имунната система, може да регулира теглото. Алоe Барбаденсис Милър е богато на много витамини, минерали, ензими, моно и полизахариди, аминокиселини и растителни стероли. Също така и на така ценният ацеманан, който всъщност подобрява нашата имунна система. Алоe вера Барбаденсис Милър е и сортът, който компания LR Health and Beauty произвежда в завода си в Германия. Има 5 различни разновидности гелове за пиене, подходящи за всяка възраст и всеки един проблем. Алоето на компания LR Health and Beauty е в 5 различни разновидности. Има алоe с праскова, което е подходящо за всички малки деца, бременни жени и хора, които имат диабет. Алоето с праскова е подходящо и за контрол на теглото. Алоe вера гел за пиене с коприва, което е подходящо за всички хора, които искат да детоксикират и прочистят своята кръвоносна система. Алоe вера гел за пиене с мед, подходящо за храносмилателната система и всички болести на чревния тракт. Алоe вера гел с колаген, който е подходящ за опорно-двигателната система, и алоe вера гел с джинджифил, мед, лимон, цинк и селен за имунната система. Алоето най-вече се препоръчва за превенция, профилактика, преди да сме се разболели. Грижете се за себе си, защото здравето ни е най-ценно. Ако искаш да бъдеш здрав, пий гел от алоe вера.